Медитация Роза. Седни удобно и отпусни тялото си. Представи си сърцето си като красив цвят на роза. Огледай я с нежност и любов. Усмихни се. Вдъхни аромата й. Кажи на розата колко е красива. Кажи колко я обичаш. Вдъхни отново аромата й. Тя се разлиства. Става все по-ярка и все по-красива. Спомни си един момент, в който си преживял огромно щастие, незабравима любов и нежност. Вдишай отново. Кажи и колко си благодарен. Да, твоето сърце е живо същество. Твоето сърце е божествено създание от красота и любов. Почувствай как това същество, тази великолепна роза се разлиства, как става все по-голяма и по-красива. Дай си още няколко мига. Почувствай умиротворението, притихването и покоя. Почувствай вълни на благодарност и вълни на любов, които сега се разливат по цялото ти тяло. Цялото ти тяло сякаш се стапя в тези вълни и се превръща в блаженство. И това е добро. И това е прекрасно. Почувствай блаженството. И го запомни. Нека тялото ти го запомни. В края на тази малка медитация може да си представиш своето семейство и любимите си хора и да споделиш тази светлина на красота и любов с тях. Може да прошепнеш: нека всички прекрасни хора бъдат щастливи. Нека всички разкрият сърцата си за любовта и красотата. Така да бъде.